Когато избираме преносим компютър, ние рядко се замисляме за усещането, което ни носи неговата употреба. Наново вярваме, че преносимият компютър трябва да носи усещане за гъвкавост, сигурност и комфорт. Чувството, че можем да преминем успешно, уверено и спокойно през отварената дене. И сега, когато бележим 20 години от създаването на първия ThinkPad, поглеждаме назад с удовлетворение. Удовлетворение, защото през тези 20 години ThinkPad се превърна в синоним на изключително здрав, надежден и сигурен лаптоп. Лаптоп с утвърдена репутация в бизнес средите, където фактори като сигурност, надежност, гъвкавост и производителност са от изключително значение. За по-голяма функционалност серията предлага избор на потребителите измежду различни ключови компоненти на компютъра, като процесор, хард диск и видеокарта, както и избор измежду различни размери, покритие на дисплея и цветове. Потребителят може да управлява своя лаптоп както с Multitouch TrackPad, така и с легендарния ThinkPad TrackPad. А с софтуерните инструменти за ThinkPad Edge, той бързо и лесно може да архивира своите данни, да контролира достъпа до компютъра и отделни USB портове, да управлява връзките с външни мрежи, както и да управлява разхода на батерия. ThinkPad Edge е серия, която ви дава всичко това. Едно перфектно съотношение между надежност, гъвкавост и цена за един по-добър и по-качествен живот с вашия преносим компютър.